Здравейте, YouTube! Днес ще ви кажа как да се направите... Какво ще ви показвам? Как да отсредете с едно първото нещо? Така... Първо, ще ви кажа всичко от начало. Взимате си... Ето така. Така се прави работната маса, да ще сме стояла. Ето така, сега не взимаме. Трябва да сложим ето, защото се свечим. Ето така, ето така, после взимате. Берете ли? Да, после ги слагате. Така. Ето така, може и на това. Съм бях до това една. Сега взимате това, защото тук ще стане, е така да сходите и се получава. После ги взимате в работната маса. Правите така. И после ето така, взимайте дървена кирка. И купайте. Може и всяко да се направите. Може да направите, например, да си направите дърва. Най-важно. С тези пет дървчета ще правите Thank you.
сейчас с камня топора 2. Ну, хуй за то, на кладбище. Не понимаю, как это так. Просто using the fish. That's what I'm not stuck. What's the song about the dot? Okay, dot. На батку мне телефон звонит, чакать это чубок. Да, это сам это ткан. Ткан, чужие зато. После одиночества. Сам это ткан. Рабочий тетка. Зачем это фак? Опа, зараз смотри. Не. Ну и после чего-то. Это аутентичность.
lavish old man, dos cargo, V-Bucks. There's nothing to Scargo, YouTube. Bye, mommy. Здрасти! Това доскоро YouTube пак ви показвам.